Уважаеми колеги, скъпи гости, щастлив съм, че мога да бъда водещ на едно събитие, което не само аз, но бих казал цялата наша колегия философска в Софийския университет очаква от доста време. Това е едно събитие, с което професор Силвия Минева, така е по закон, трябва да убеди научната общественост, че е действително професор, че не е само професор по длъжност. Тя е избрала един много интересен формат, с който трябва да постигне тази цел. Събитие от типа 2 в 1, т.е. както нейната, така да се каже, инаугурационна лекция, така и представяне на нейната най-нова монография. Монография на тема Постмодерни дискурси на етиката, втора част, и лекция на тема Що е постмодерна етика. Както е прието в такива случаи, се започва с няколко думи за автора на книгата и автора на лекцията, новият професор. Аз ще кажа, няма да ви занимавам с биографични подробности за Силвия, тъй като повечето от вас се познават добре. Ще се опитам да поразсъждавам обаче на тема автор на етическо изследване. В случая става дума за Силвия, която е автори на изследването, което е въплатено в текста на монографията, така и накратко ще бъде представено в нейната лекция. Както добре знаем от историята на науката, от академичната история, човек може да бъде прекрасен изследовател на една материя, без самия той да се идентифицира с нея. Предполагам, че повечето от вас познават и лично, и по публикации, и по сведения от мас-медиите, хора, които са блестящи изследователи в областта на етиката, без самите те да се идентифицират с морала, който изследват. Не знам дали е ясно това, което казвам, доста ефемистично се изразявам. При Силвия се получава, доколкото я познавам, мисля, че я познавам добре от десетилетия, се получава едно забележително съвпадение между авторство на изследване и практикуване на това, което се изследва на дело. А именно тя изследва морал и всъщност тя заедно с това живее морала. Не знам дали това е постмодерен морал. За мен най-характерното в този план за Силвия е, че тя се ангажира с каузи, от които няма лична полза. Не знам това дали е постмодерен морал, или е модерен морал, или е традиционен морал, но е удивително емблематично за нея. Тя се ангажира с не просто филантропично, не просто така от добро сърце, а действително живее с каузи, които са свързани с виртуалната култура, с живота на философската колегия в български условия, който не е лек, с ръководство на катедра в продължение на 2 мандата, нещо, което се изкупва с забавяне на собствената кариера. И във всичко това не личи по никакъв начин, в никаква степен не личи някакво съзнание, че тя се лишава от нещо. Тоест, правейки всичките тези
алтруистични дела, извършвайки всички тези алтруистични дела, тя го прави по един непринуден начин с съзнанието, че това е нещо нормално, нещо естествено, а отстрани изглежда като саможертва, но явно тя това не го приема така. Може би това е постмодерния морал, не знам. Дали е така, ще разберем, разбира се, ще разберем естествено, поне в някаква степен, от представянето на монографията, с което предстои да започнем. Професор Александър Гънгов ще бъде така добър да представи монографията «Постмодерни дискусии на етиката 2». След това този текст ще бъде представен и от издателска гледна точка от госпожа Цена Желязкова, от издателство Проектория, което е произвело този продукт. И разбира се, накрая, кулминацията на тази вечер ще бъде лекцията на професор Силвия Минева «Що е постмодерна етика?». Професор Гънгов, заповядайте. Уважаеми колеги, уважаеми гости, за мен е чест и удоволствие да имам тази възможност да говоря за книгата, която мисля, че всички от нас сме виждали, някои сме чели и сме се радвали на тази книга. Писането по проблемите на етиката, с което се занимава професор Минева и както с което се занимават и други колеги в нашата философска общност, е едно изключително изпитание в наше време, защото мисля, че всички осъзнаваме, че това е не просто неморално време, но не в някакъв научен, академичен смисъл, а в прекия смисъл. То е време, когато се окуражава и се предполага хората да са неморални. Именно за това, когато професор Минева казва, че основата на етическото е отговорността, която може да преодолее тази неморалност, ние почваме да разбираме, че тя върви срещу течението в нашия всекидневен, а до голяма степен и в теоретичния живот. Тя върви срещу течението и с това, че поддържа една Хегелова теза за снемането на теорията и житейския опит в етиката. Теза на един философ, който също бива избягван в нашата съвременна философска действителност, именно поради същата тенденция на неморалност, на цинизъм и на непрофесионализъм, който е окуражаван както в широкия живот, така и в академичните среди. Силвия пише постмодерна етика, под което тя разбира, че пише етиката в време на деперсонализация на човека, когато човека е превърнат в мрежа от връзки, когато е атомизиран и когато просто става нечовечен. В това време тя смята, че ние би трябвало, или хората, които се интересуват от морала и от етиката, би трябвало да се откажем от морализаторството, което е един безсмислен и повърхностен подход, и трябва да се насочим към практическо приложение на етиката в най-различни сфери, които тя фиксира като образование, наука, медицина и дори в един по-особен смисъл политика. Аз мисля, че тя има специална теория доколко има морал в политиката, на която може би самата тя ще се спре, и по този начин се пораждат различните приложни етики чрез това приложение на размишленията за морала в практиката.
Много интересна за мен беше още една интерпретация, която е в духа на Хегел и с което още веднъж се показва сериозния подход на нейното морално философстване, а именно фигурата на роба и господаря от феноменологията на духа на Хегел, която Силвия прилага към информационното общество и когато смята, че постмодерният човек в това общество, той не е нито свободен, нито автономен, а той е атомизиран и изолиран и както господаря е подчинен на роба, така и човека в съвременния свят е подчинен на техниката и на технологиите. Изходът, който ни се предлага от тази задънена улица или от това специфично робско състояние, отново понятието за отговорност и начинът, по който можем да бъдем отговорни към другия човек, е когато ние го разберем като истински друг, а не се ограничаваме с симулакрума на различието, симулакрума, който обикновените разлики, множеството разлики ви представя като истинската другост. Няколко думи искам да кажа и за понятието толерантност, което тя изследва. Първо тя подчертава според мен съвсем правилно, че толерантността е един медицински термин и оттам тръгва. Тя твърди, че тази толерантност или способността да издържим това, което не е наше, което е чуждо, което може би ни притеснява, в социален смисъл е една цивилизационна добродетел, с помощта на която могат да се прехвърлят закостенели граници и стереотипи, но която изисква и жертви, като жертвоготовността не винаги е положителна характеристика. Тук веднага ми идва на ум, че толерантността е много особена и странна добродетел, защото толерантността може да бъде и всъщност често е най-прекият път към безразличието. Толерантността е и път да поощряваме това, което не ни засяга, а онова, което ни засяга, общо взето, не се предполага да сме толерантни. Границата само е там, кое е важно за нас и кое е маловажно. Едно значимо място в книгата заемат биоетическите въпроси, като общата интерпретация, доколкото схванах тук, е, че главната биоетическа задача Силвия вижда в търсене на пътища за разрастваща се хуманизация, като тя отново е свързана, тази хуманизация, с отговорност, но в този случай с отговорност към собствения живот и към живота на другия. И именно по този начин ние бихме могли да се справим с създаване на морална общност или да успеем да създадем морална общност, а не като се залъгваме с тъй наречената техносоциална парадигма на виртуалността, която предполага виртуална близост в замяна на физическата изолация. Говорейки за хуманизма, което е много съществена част на книгата, хуманизма представен по един начин уникален, мисля, че за нашата литература и присъщ на Силвия. Това е хуманизма като професионализъм. На мен ми се струва, че Силвия встъпва в тази традиция за изследване на хуманизма в 20 век, която знаем е свързана с имената на Сартър и Хайдегер. Но Силвия тръгва и в още едно направление. Тя търси етимологията на хуманизма, не се удовлетворява с някакви всекидневни битуващи разбирания за това, що е хуманизъм. Тръгва от латинската етимология на хумус и като плодотворна почва, от която се изгражда човечността. Споменава и обяснява за
виждането за хуманизма в късната античност и средновековието, студия хуманитатис, което общо взето много често се забравя, че това е една специфична образованост, която днес ние виждаме като хуманитаристика. Моралната философия е в тази образованост. Тя подчертава нещо много съществено, че образоваността е не просто хуманитарна, но тя се е разбирала и като политическа образованост за политически цели. Това е едно от основните виждания на традиционния хуманизъм, но в нея има и още нещо много съществено. Това е хуманизма като гражданска общност, второто значение на традиционния хуманизъм. И именно това е традицията на италианския хуманизъм, на северния хуманизъм, който е познат като граждански хуманизъм. И гражданството, Силвия подчертава, че става морална категория и първа длъжност. Именно като гражданска категория се изявява и професионализма според нея. Професионализмът в аспекта на образоваността и квалификацията, като тя подчертава, че между професионализъм и морал няма пълно съвпадение, както няма пълно съвпадение между доброто и сърцевината на морала в частната сфера. Те така частично се препокриват, така професионализма и морала в обществената сфера също частично се препокриват. След тези така съвсем бегли думи по богатото съдържание на книгата, още веднъж искам да подчертая, че това е едно наистина философско изследване на морала и на етическия поглед към морала. Това е изследване, което ни се опитва да ни доведе и наистина ни води към въпроса, който Силвия експлицитно поставя. Кои сме и какво да правим с времето на нашия живот? И мисля, че в хода на книгата читателя наистина получава насоки, за да се замисли върху това, кои сме и какво да правим с нашия живот. Благодаря ви, колеги, че ми слушахте. И сега няколко думи за книгата от издателска гледна точка ще каже госпожа Цена Желязкова. Добър вечер. Първото, което бях намислила да ви кажа, че ето сега ще ви кажа няколко издателски думи за тази книга. Това вече е очевидно. Издателството е Проектория, изданието е дигитално и книгата беше публикувана преди около 7 месеца. От тогава и до днес тя е достъпна в каталога на нашата онлайн книжарница proektoria.com. Съвсем умишлено, това, което ще ви кажа, няма да е допълнено от никакви предметности, свързани с тази книга. Нейното хартиено копие или четец, в който стои нейното официално електронно издание, защото ми се струва, че точно в това отсъствие много добре се вижда една много съществена особеност на точно академичните текстове. И тя е, че те представят резултати от научно изследване. При публикуването, при превръщането на един текст в книга, тези резултати придобиват допълнителна определеност. В смисъл, че се поема следната отговорност. Това е този автор с тези резултати и те не могат да бъдат точно сега никакви други. Това е стъпка, при която тези резултати могат да бъдат представени, могат да бъдат обмислени, обсъждани. Разбира се, това може да доведе до други изследвания, до съвсем други резултати, но в крайна сметка в процеса се вижда добре, че книгата не е нито твърдите, нито меките корици, нито четеца, нито таблета, нито лаптопа, нито софтуера, който използваме, за да възпроизведем тази книга. Разбира се, при двата начина на издаване има много разлики, но много малко от тях изобщо се отнасят до самите текстове. Една от малкото такива разлики, да кажем, се отнася до тиража и до неговото отсъствие.
Ако при класическото печатно издаване винаги има задължителни съображения и планиране, които са свързани с книгата, при дигиталното издаване не е така. И това е добре за живота на книгите в академичната общност, защото по този начин ние получаваме в крайна сметка неограничен във времето достъп до тях и така можем да ги ползваме повече и по-добре. В Проектория натрупахме почти 3 годишен опит в издаване и разпространение на електронни книги и вече си позволяваме да кажем, че знаем какво е добре да се прави и какво е добре да не се прави, когато се издава научна литература на български език. Постмодерни дискурси на етиката 2 е добър пример в това отношение. Като цяло, това е едно съвсем официално издание. Какво значи това? Най-напред, че то е регистрирано с ISBN, после, че са поети всички отговорности и гаранции, както по отношение на закрила на авторското право, така и по отношение на грижата за правата на честна употреба от страна на читателите. От друга страна, поради особености на академичната практика, поради навиците на много от нас, а пък и изобщо в името на добрата стара печатна книга, изданието има и несамостоятелен малък хартиен тираж, който е собственост на автора и той може да бъде използван когато и както е необходимо и бъде намерено за добре. Доколкото сме натрупали този опит, се оказа, че това е един адекватен и за нас и за повечето автори начин на издаване. Доколкото можем да си позволим да говорим от гледна точка на читателите, той е добър и от тази гледна точка. Последното е важно и във връзка с него ще си позволя едно по-директно твърдение. Много е хубаво, че в Проектория успяваме да участваме в издаване на хубави книги. Защото голяма част от това, което сме се научили да правим добре, е научено не другаде в специалност философия на Софийския университет. И ние няма как да не се радваме и да не се вълнуваме, когато участваме в създаването на книги, чието автори са преподаватели точно тук. В този смисъл искам от името на целия екип на издателството да благодаря на професор Минева, че ни предостави възможност да помогнем за издаването на тази книга. И съвсем накрая, малко рекламно, за което моля да ме извините, посочвам екрана и отбелязвам, че от днес в рамките на една седмица постмодерни дискурси на етиката 2 е достъпна с отстъпка, която е половината от обичайната и цена. Благодаря. Сега идва най-интересното. Самата лекция, професорска лекция, за която говорим толкова време, я предвкусваме. Моля, имайте предвид, че професор Минева ще бъде на разположение за въпроси. Може да си намислите, може някакъв коментар да кажете, така че не е необходимо да слушате пасивно. Може да се стигне, надявам се, че ще стигне до диалог в постмодерен или може би късно модерен смисъл. Заповядайте, професор. Благодаря. Естествено, започвам с благодарностите, както си му е реда. Благодаря и на професор Макарев за хубавите думи, които каза за мен, и най-вече за доброто познаване. Виждам, че добре ме познава и се радвам, че оценява по този начин онова, което сме правили заедно със съвместни усилия. А то наистина в условията, в които пребиваваме, не винаги е лесно. И тъкмо заради това аз се надявам днес да успея да ви представя не толкова себе си и това, което представлява книгата като изследователско съдържание. Моето желание е тази публична лекция да бъде публична за това, което се случва тук, в нашата специалност, в философския факултет и което се случва благодарение тъкмо на съвместните ни усилия, на това, което ние правим, споделяме, което ни вълнува
и изпълва нашето всекидневие. Благодаря и на професор Гънгов за прецизното представяне на постмодерни дискусии на етиката 2. Той действително много добре успя да синтезира основните мотиви, основните идеи, които са изложени в тази книга. Аз даже малко се изненадвам, а тя е една добра изненада от това, че когато някой друг описва това, което го е впечатлило, аз научавам и нови различни неща за себе си. За мен беше много и различно да науча, че по някакъв начин следвам хегелианска линия, защото не съм се позовавала много на Хегел. Действително на едно място съм споменала за диалектиката на роба и господаря, по-скоро в плана на възможността за една интерпретация в контекста на това, което представлява постмодерността като епоха и като специфика на тази епоха. Но, както казах, човек научава много и изненадващи неща за себе си, когато вижда себе си през погледа на другите. Така преди много години, благодарение на професор Нешев, аз изобщо разбрах, че се занимавам с постмодерна етика. В смисъл такъв, че на времето той беше писал рецензия за мен и в нея коментираше друга моя монография, аморалното, и коментирайки, директно беше заявил, че аморалното всъщност е в началото на постмодерната етика. И така аз с помощта на погледа на другите успях и да се самоопределя, ако щете дори, в плана на тази изследователска насока. Благодаря специално на Цена Желязкова. Тя много скромно тук представи издателството и книгата, но в действителност Проектория върши нещо изключително според мен. Проектория е пионер в областта на издаването на български философски текстове, което заслужава специални адмирации. Разбира се, причината за това е, че Проектория е рожба на наши рожби, на философски факултет и на специалност философия. И може да се каже, че това е също едно измерение на постмодерността и на философията във време на постмодерност. Този героизъм и стоицизъм, който се изисква, а също и компетенции, за да можеш да публикуваш, да издаваш такива текстове, защото в рамките на много кратко време Цена Желязкова успя да ми съдейства за редактирането на текста и неговото подготвяне за издание. Това никак не беше лесно и без нейните собствени философски познания и нагласа щеше да е невъзможно. Затова благодаря специално и на нея, и на издателството и вярвам, че и в бъдеще то ще продължи, въпреки трудностите, да издава философски текстове на български автори и да ни радва с тези текстове. Затова четете Проектория, четете книгите на Проектория и аз на свой ред да се присъединя към това, което тя каза. Сега вече кулминацията, за която стана дума тук много пъти. Разбира се, далеч от мисълта, че мога да изчерпам темата в рамките на една такава представителна лекция, защото тази тема иначе е тема на цял мой лекционен курс, който се провежда в магистърски програми, а също и в докторска степен. И аз се радвам, че виждам тук участници в тези курсове, че тези курсове, тази тема успява да ни събере днес тук, за да говорим за това, що е постмодерна етика. И тъй като няма как да изчерпам темата, както казах, аз я формулирах като въпрос, защото въпросителната форма ни дава възможност за размисъл и за разговор. Тя ни приканва, тя ни подсеща, тя ни предизвиква
към размисъл, различно мислене и разговор, различно говорене. Казвам така разчленено думите, защото, както е известно, постмодернизма в качеството си на един мисловен стил, т.е. на менталитет, обръща специално внимание на езика и на начина, по който ние го употребяваме. В този смисъл постмодернизма е и философия на езика. Затова аз съм използвала неговите възможности, онова, което ни предоставя като възможности за обсъждане на езика в плана на морала, на моралните категории и на моралните изказвания, за които стана дума тук и спомена и професор Гънгов по повод на анализите, които съм предложила във връзка с професионализма като една категория на етиката. И за да направя един плавен преход от представянето на монографията към това, което трябва да бъде лекция сега, ще припомня, ще подчертая, че авторите като мен сме и преди всичко преподаватели. И припомням това, защото цялата ни изследователска дейност и всичките ни занимания, всичките ни текстове, публикации носят неизменно печата на нашето всекидневие, на това, което ние правим тук всекидневно, преподаването, обучението на нашите студенти, на нашите докторанти и животът в нашата академична университетска общност. В този смисъл нашите текстове имат и една особена сантиментална стойност. И тази сантиментална стойност може би не винаги се проличава за читателя, за неизкушения, безпристрастен наблюдател. Но за нас тя е неизбежна, защото в тези текстове ние пресъздаваме всъщност част от нашия живот. И такава стойност има за мен, разбира се, постмодерни дискурси на етиката 2. Може да се каже, че всяка една глава от тази монография има своята биография като резултат от това, което е разказвано, обсъждано и се е случило в различни университетски курсове, на различни научни форуми през годините. И в това отношение аз не смятам, че написването на тази монография, изследването, което представлява тя, е някакво самотно занимание. То е крайният резултат от това, което ние сме правили заедно. Защото няма как да се пренебрегне факта, че примерно за професионализма аз съм написала всичко това благодарение на предизвикателството, което беше за мен един курс по професионална етика, предложен ми да изнасям в една от магистърските програми на философски факултет. Също толкова голямо предизвикателство беше и курса за подготовка на учителите, които трябваше да работят с ученици, които имат специални образователни нужди, и в това отношение мога да съм признателна на професор Видева, защото тогава, когато се включихме в този проект, тя предложи темата толерантност и различие. От този момент нататък започне моят интерес към обсъждането и изследването на толерантността като проблем и като етическа категория. Много още мога да разкажа за тази биография на отделните глави, но по-важното е, както казах, че те са част от нашия живот и това, което правим заедно тук, което отстрани може би наистина изглежда като саможертва, но което за нас е от особено значение, защото чрез него ние откриваме смисъл. И всъщност, говорейки за криза на ценностите, ние говорим за криза на смислите. А ние тук предлагаме начини за преодоляване на тази криза тъкмо чрез търсенето заедно на смисъла, който може да ни предостави желаното удовлетворение. В
Тези дискурси, както и в предишните, са събрани и подредени като своеобразна мозайка. Челите монографията знаят това. Отделни идеи, отделни тези и се създава впечатлението за различни фрагменти, която внушава и самата корица на монографията, така сполучливо направена от издателство Проектория. Бих казала, че мозайката е представителна за етическото днес. Многократно професор Макариев спомена, нали, какво ли е постмодерното и какво ли би трябвало да очакваме, че означава то, но днес етическото като теми и проблеми, като познани пътища за неговото постигане, аз бих оприличила действително на една такава мозайка от различни фрагменти. И мозайката е показателна също и за друго, което беше споменато тук преди малко, за моралността днес като етос, като нравственост и чувствителност, която е породена от напрежението между глобалното мислене, на което ни обрича епохата, в която живеем, и локалното действие, на което единствено сме способни в качеството си на едни крайни, тленни, временни, смъртни същества. Това налага етиката, изучаваща този етос, да бъде етика на фрагмента. Тя артикулира нови дилеми около стари безпокойства. Такива са безпокойствата, предизвикани от въпросите какво трябва да правим, как да живеем в един свят, подчинен на Евангелието на ускорението, глобалната мобилност и уеднаквените отношения, там където пристигат потоците от капитали, стоки и информация. Свят, който ни предлага от една страна голям, небивал преди технологичен напредък, а с него и повече удобства, повече възможности за създаване, за предлагане, разпространяване, потребяване на най-различни неща, на стоки, услуги, информация, забавления, дори на стилове на живот. Така епохата ни се оказва епоха на технологиите, превърнати в фундаменти на икономизма, глобализма, прагматичния космополитизъм, консумизма. От друга страна обаче тя се оказва и епоха на достъпа, ако използвам определението на Джереми Ривкин, епоха на световното рисково общество, както гласи друго определение на Улрих Бек, но също и епоха на мислене без фундаменти, за което говори Джани Ватимо. Три различни, но еднакво верни определения, бих казала, защото от достъпът до технологии зависи кой, кога и как, за какви цели ще ги ползва, респективно ще създава и управлява глобалните рискове от различни катастрофи, които носи със себе си развитието и приложението на биологически, космически, информационни, комуникационни и други технологични постижения. Това естествено буди тревогата, безпокойството на мнозина за бъдещето на света и обществото, на природата и на човека. Бек нарича имплицитна етика поставянето на дневен ред на старите нови въпроси. Как искаме да живеем, кое от човека и природата си заслужава да бъде съхранено като човешко и като природно. Поставянето на тези въпроси налага необходимостта приемането на рисковете да се оправдае морално, да се открие морално оправдание за тези рискове, след като такова не може да се гарантира от математическите формули и от методологическите дебати за хипотетичното бъдеще. Оправданието се оказва трудно, проблематично, поради отслабването на принципа на реалността, както диагностицира Ватимо, драстичното намаляване на усещането за действителност поради изключително интерпретативния характер на картината на света, с която разполагаме. Тази картина сега е един свод от интерпретации, които не могат да конфликтуват помежду си, защото многото истини са заменили едната
отваряйки широко вратите за културния плурализъм и егалитаризъм. С оглед на този плурализъм и егалитаризъм, Зигмунд Бауман формулира като главен проблем на нашето време как да преобразуваме полифонията на многото езици, на които говорим, съвременното човечество, в хармония и да я предпазим от дегенерирането и в какафония. Разбира се, говорейки за хармония, той няма предвид уеднаквяване. Има предвид съзвучието, което бихме искали да постигнем между различните гласове, така че те да зазвучат като мелодия. От друга страна, в условията на постмодерната полифония единствен фундамент за философията остава самото разлагане на принципите, критическата нагласа към всичко, което претендира да е окончателно и универсално. Един критицизъм станал емблематичен за постмодернизма, често пъти упрекван заради това и в нихилизъм. Ако философията, пише Ватимо, все още може рационално да говори за етика, т.е. да говори по начин, който е отговорен пред единствените допустими референти, епоха, наследство, произход, то тя може да го направи единствено като приеме за експлицитна отправна точка, не като фундамент, състоянието на нефундируемост, в което се оказва захвърлена днес. Позволявам си този цитат от Ватимо, защото смятам, че той е показателен за още един, освен другите много рискове. Това е заплахата, която тегне над самата представа за свят и която се усилва допълнително от напора на симулираната с помощта на технологии реалност, особено комуникационни и информационни, или симулакрум, ако използвам названието, станало популярно, създадено и станало популярно чрез Бодриар. Но заплахата от какафония изглежда по-малкото зло, като че ли в сравнение с дехуманизацията, споменато беше тук и за нея, дехуманизацията, до която водят нарастващата специализация, формализация, медиатизация, съпровождащи повсеместната технико-научна рационализация на обществото и на живота. Неизбежният резултат от тях е социалната студенина, която ни застига в стремежа социалните взаимоотношения да се организират в широк и направо да си го наречем глобален мащаб. Изчезването на живота в малки групи и аргументирането на морала икономически, като еволюционен продукт на партньорство, е ключът към безчовечната тайна на модерното функциониране. Увлечени от религията на прогреса, от Евангелието на пазарното ускорение, ние заживяваме в бясна надпревара с времето, технологиите и в постоянната несигурност за бъдещето. Новото днес, утре е вече остаряло. Няма време за осмислене на всекидневния опит, камо ли пък за някакъв размисъл върху същественото, което е невидимо за очите, ако използвам знаменитата фраза на Екзюпери от Малкият принц. И тогава именно на помощ идва постмодерната етика със своите въпроси, които изваждат морала изпод шапката невидимка, която са му нахупили модерните метанаративи. Хареса ми това определение за шапката невидимка, която е нахлупил морала с него и етиката, и което определение срещнах в коментара на професор Мария Димитрова към текста на Зигмунд Бауман. Неговата невидимост за очите ни принуждава често да използваме асоциации и аналогии, за да го разпознаем. Следвайки асоциативния метод, аз предложих на 2 групи студенти да уподобят морала на някой цвят. Независимо една от друга, двете групи дадоха един и същ отговор. Бяло. Това нямаше как да не ме впечатли и да не ме подтикне да потърся причините за този съвпад и избор точно на белия цвят. За целта се възползвах от 2 различни подхода на познание и обяснение, от психологията на цветовете, тяхната символика,
в различните култури и от физиката. Все пак цветът физично явление, нали? От първата научаваме, че за разлика от черното, белият цвят обикновено има позитивно възприемане, означава безопасност. Ако човек избира белият цвят, ни казва тази психология, символика на цветовете, това значи, че той се стреми да се освободи от неприятностите. Така бялото се свързва с свободата. Белият цвят управлява функциите на ендокринната и зрителната система. Фундаменталното му качество е равенството, тъй като включва в себе си всички цветове. Това пък е взимка от физиката. Той вдъхновява, помага, внушава определена вяра, чувство за безопасност, но в същото време и студенина, строгост и педантичност. Поради това може да символизира както светлина, доброта, чистота, невинност, така и смъртта. Восъчно бялото е антитеза на руменината, на червенината, на живото тяло. Виждаме как и тук дори откриваме присъщата амбивалентност на това, което е. Майите свързвали белият цвят с посоката север, а древните китайци с запад и планетата Венера, смъртта, есента, старостта, нещастието. В християнството белият цвят е символ на вярата, светлината, истината, девствеността на праисторическия рай, откровението. Достолепие, път към небесата символизират белите одежди на папата в Римо-католическата църква. Новопокръстените се обличат в бели хитони, защото това е цветът на кандидатите, чието положение ще се промени. Кандидус от латински означава същото, белите тоги. По силата на тази традиция на осъдения обличат бяла риза, символ на покорство и на поставяне в състояние на разположение. Тук имаме отново препратка към другия смисъл, смисъла на смъртта. Светият дух е изобразяван като бял гълъб. Белия рицар символизира спасението. Белия халат в болницата също, но и стерилната чистота, там където няма примеси. Физиката на свой ред казва, че определенето на бялото като цвят се използва условно, защото то е ахроматично и предполага равномерно наличие на всички цветове, в резултат на отразяването и пропускането без никакво поглъщане или излъчване на всички дължини светлина абсолютно равномерно по целия видим спектър. Защо си позволявам да ви разказвам всичко това? Защото цвят или не, асоциирането на морала с бялото ни позволява да запитаме как да го декодираме и в посока на отразяване и пропускане без поглъщане и равномерно излъчване. На този въпрос постмодерната етика вероятно би отговорила, че това, което отразяваме морално, е нашата отговорност като реакция, като отсъствие на равнодушие и на безразличие към другия. Че всичко това ни е нужно не само по себе си, а заради другия, когато може да не разбираме, казва Левинас, но когато срещаме. Тази среща е наша участ. Точно това ни напомня постмодерната етика, че другият е контекстът, в който се заема морална позиция, но също така, че възгледът за първенството на общността в човешкия свят, посочва Бауман, сега се завръща със страшна сила. Като етика на другостта, постмодерната етика е една етика на човечността, бих казала аз. Но като етика на общността, тя е по-скоро една критическа етика, бих казала, ако беше приложимо подобно определение за етика. То не е приложимо, доколкото етиката е практическа философия, критическа практика. Няма как да наречем. Етика, която, по думите отново на Бауман, ни препраща към всичко това, което сме загубили и което ни липсва, за да се чувстваме сигурни и уверени, за да живеем във взаимно доверие, близост, топлота, уют, взаимна добра воля и така нататък. И така, че тази постмодерна етика е темата, която избрах не само защото тя приканва към размисъл и разговор, не само защото е първата тема в програмата на курса по постмодерна етика в 2 магистърски програми. Избрах я също, защото преди вече далечните 8 години моите колеги и приятели от Киев, професор Хамитов и професор Крилова, формулираха по този начин
лекция, която ми предложиха да изнеса в Института по философия на Украинската академия на науките, когато разбраха, че аз изнасям такива курсове и съм писала книга на такава тема. Много неща се промениха от тогава насам и у нас, и в Киев, някои трагични, но доброто приятелство и сътрудничество между нас останаха, продължиха. Написахме книги в съавторство, имахме нови срещи, изнесохме още лекции. Но няма да забравя в онази първа моя лекция смущението, което предизвика у присъстващите, у аудиторията, това, че постмодерната етика вижда ценността на истината в различните начини тя да бъде постигана и назовавана, а не в приемането на една последна, единствена, универсална, абсолютна истина. И тогава, за да илюстрирам този плурализъм на истината, предложих да си представим една хипотетична ситуация, в която група хора, от които всички са далтонисти с изключение на един, трябва да определят цвета на син кръг, нарисуван на стената срещу тях. По подобие на историята съм сложила това изображение. Повечето казват, че кръгът е зелен, а само един, че е син. Подобна ситуация няма как да не породи поредица от въпроси, като например, коя ще тогава истината за цвета на кръга? Тази на многото далтонисти или на единия, който не е далтонист? Това, което виждат повечето по-малко или повече истина от това, което вижда един и обратно? Лъжат ли те или говорят истината за цвета на кръга? Ако сме постмодернисти, ще кажем, че според една гледна точка истината изглежда по един начин, според друга по друг. Следователно, тя е въпрос на гледна точка, но особено на интерпретация или на колкото спекулативен, толкова и субективен конструкт и опит. В отговор на това постмодерната етика ни припомня нещо много важно, а именно, че историята се пише от победителите и че това, което те разказват за истината, е всъщност привилегированата гледна точка, която се дължи на простия факт, че са победили, с това са спечелили привилегията да създават и да произвеждат истината, особено да я прокламират като абсолютна. В този смисъл истината зависи от субектът на истинността. Но моралът зависи от субекта на отговорността, която носим и сме готови да понесем пред лицето на другия. Тъкмо тази отговорност лежи и в основата на определенията за истината, които ползваме много често във всекидневния дискурс, във всекидневната реч. Казваме, че истината е сурова, жестока, убийствена и буквално и преносно може да е такава. Че истината боли, защото не ни е все едно как ще се отрази тя на другия, как ще се възприеме тя от него, как тя ще му подейства, как той ще реагира на това, което му предоставяме като истина или като истинност на нашите думи. Така или иначе, тази плурализация на истината е причината постмодерната философия и етика да бъдат обвинявани в релативизъм, защото изключват възможността за абсолютизация на истината, доброто или красивото, чрез дефинирането на универсални, последни, абсолютни истини, добро, красота. С това стигам до друга причина за формулировката на тази тема. Тя е, че ако сте забелязали, темата имитира две известни заглавия. Едното е на Кантовия текст «Що е просвещение», изпълнен с просвещенски патос и емблематични, модерни идеи за човека, неговия разум и обществото. Другото е заглавието на също толкова емблематичната книга на Жил Делиос и Феликс Гатари «Що е философия», посветена на философията и философстването като конструктивизъм и борба с хаоса. За тях, за Гатари и Делиос, философията е конструктор на понятия, а философството не се свежда нито само до истината, нито само до знаенето, а до категории като интересното, забележителното, значимото. Към това бих добавила и думите на Лиотар, че познанието на знанието означава избор на начина, по който се задават въпросите, защото това е начина, по който можем да получим и отговори. Кант избира да пита за просвещението, което е за него и съвременниците му интересно, забележително, значимо, като път и начин хората
да се избавят от непълнолетието на техния разсъдък чрез широкото използване на разума за реализиране на социален прогрес. Нещо повече. Просвещение е епоха, която назовава и обяснява себе си благодарение на своите философии. Волтер, Хердер, но особено Кант. Постмодерната етика на свой ред също назовава себе си, според това, което е интересно, значимо, забележително за нашето време, но особено от възможността за ново и в известен смисъл радикално ново разбиране на моралните явления. В този смисъл тя е етиката на нашето време, етиката на нашето съвремие и със своите много въпроси, малко отговори, тя е етиката, която ни насърчава към питането и става носител на евристичния заряд на структурираща проблеми, търсеща етика. Тя е готова да постави под въпрос привидно безвъпросните предпоставки на нашия живот, защото да престанеш да си задаваш въпроси, настоява Бауман, е положение, криещо повече опасности, отколкото да не си в състояние да отговориш на въпросите, които са вече поставени на дневен ред. Така минимализмът на нейното пост, който извиква често подозрения и критики за недостиг на собствено съдържание, престава да бъде дефект и става ефект, ако използвам известната фраза. Друг въпрос, как постмодерността и етиката ще влязат в историята. Това ще покаже времето, когато стане достатъчно минало, за да бъде история. В същата посока можем да търсим и основания за това дали можем да разпознаем в постмодерната етика етически неокласицизъм или декаденс, който се заражда в началото на края на 20, началото на 21 век. По-важно ми се струва обаче нещо друго. То е, че постмодернизмът имплицитно или експлицитно е етика, преди да е каквото и да било друго. Стил в изкуството, архитектура, литература или описание на епохата, било като посткапиталистическа, постиндустриална, постколониална и така нататък. Дори като философско течение, той е обречен на етика, назовавайки актуалната ситуация на знанието и философията като недоверие в метаразказите. Самата дума недоверие е етическо понятие, което сигнализира за липса, недостиг, отсъствие на нещо, което е предмет на етиката, защото доверие е морална категория. Нещо повече, по думите на Бауман, самата идея за постмодерността е въведена като набор от отсъствия и артикулирана чрез фрази, като изчезнали са, няма вече, липсва. Към същата констатация се отнася и наблюдението, че сред авторитетите, които модерността овластява и прокарва, отсъстват нерационалните, неутилитарни, непечеливши морални страсти. Отсъства допускането, че човешката ситуация е морален проблем, че да бъдеш морален не означава да бъдеш добър, а да решаваш морални дилеми, да упражняваш свободата си на авторство и или на действие, като избор между доброто и злото. Това е, може би, фундаменталната разлика между постмодерната и модерната етика. Подобно допускане означава преди всичко спорването на доброто и злото като абсолютно фундаментални категории в резултат на превръщането им от модерната философия в субстанциални характеристики, антични събития с непреходно и непреодолимо значение, оспорване, което започва най-напред Ницше. Продължено в постмодерната етика, това оспорване отхвърля възможността на неамбивалентен, неапоретически, универсален етически кодекс, към които всъщност се стремят модерното мислене и практика. Постмодерната етика е тази, която ни казва, че е възможно да се откажем от голямата наративна идея за такъв кодекс, защото е практически невъзможна, недвусмислена, универсално и обективно обоснована нравственост и етика, която да отстранява всички местни изкривявания. Местни изкривявания, разбира се, в кавички, защото една традиция не може да се нарича изкривяване. И за да завърша това описание за постмодерната етика, ще се позова отново за кратко на Бауман. Според него, а и според мен,
Постмодернизма дава своя етически отговор на идеята за единен морал, която характеризира модерната западна мисъл и действие. Отговорът е отказ от този модел в полза на различието, многообразието, отместни различия, еманципацията на моралното аз, моралния импулс, моралната отговорност, защото значението на това да бъдеш морален е тъкмо в срещата с двусмислеността на доброто и злото, пред която ни изправя избора между тях и поемането на отговорността за него пред лицето на другия. За тази среща и особената постмодерна перспектива на нравствеността Бауман вече разказал в едноименната си книга "Постмодерна етика", както и в други свои текстове, голяма част от които са преведени на български благодарение на наши колеги и най-вече на професор Мария Димитрова, защото на нея дължим и превода на "Постмодерната етика" и на "Живот в фрагменти". И затова аз няма да се впускам сега в разказа на Бауман за различните социални, културни и други нововъведения в живота ни, които предопределят дневния ред от морални въпроси. Съвсем накратко искам нещо друго да ви разкажа и представя. Една друга перспектива, която не е глобална, като описаната от Бауман, но също толкова е постмодерна и етическа, защото се отнася до това, което се случва тук в Философския факултет, в специалност философия на Софийския университет, и което аз също бих нарекла постмодерна етика, не е в смисъла на понятиен конструкт, а на това, което е етиката, като менталитет, като стил на мислене, като начин на живот. Често с Сотирис Теохаридис точно това сме си говорили, че етиката е начин на живот. И имам предвид това, което се случва тук в резултат от нашите съвместни усилия и взаимодействие като студенти, преподаватели, докторанти, изследователи. Началото на тази наша постмодерна етика е в вече далечната 2002 година, когато се присъединих към магистърска програма "Виртуална култура". Инициаторите на програмата тогава, начало с доцент Иван Колев, дълновидно бяха включили курс по постмодерна етика в програмата, защото подобава един такъв курс, когато философстването налага да се занимаваме с нефилософското, техниката, изкуството, науката, технологиите и да оформяме своя парадигма, да реализираме тъкмо този понятиен конструктивизъм на Делиос и Гатари. Що се отнася до постмодерната етика, нейната парадигмалност в този контекст е на артикулираща най-отчетливо възможни морални въпроси и проблеми, които поражда развитието на тези иначе не философски сфери, каквито са изброените току-що. Разбира се, по това време нито аз, нито някои от останалите колеги сме подозирали, че програмата ще се окаже като един своеобразен първичен бульон, хранителна среда на изследователски търсения и на академични събития. Тя беше създадена като една от многото магистратури на специалност философия, но постепенно придоби свой облик, пое свой път на развитие и се превърна в един наистина оригинален образователен проект за интегриране на социално и хуманитарно познание с информационни, компютърни науки и технологии. Търсенията доведоха до поредица от изследователски проекти, които в последствие нарекохме философски изследвания на виртуалната култура. Началото им беше положено със създаването на сайт "Виртуална култура". Проведохме и ден на виртуалната култура. Тук има хора, които са участвали в него. Впоследствие бяха проектирани електронно списание за виртуална култура и образование, форум към него с образователни цели и задачи. И резултатите публикувахме в два сборника, с които положихме началото на тези изследвания. Междувременно не спираше и създаването на нови курсове, в включването им в учебните планове на магистърска и бакалавърска степен. Така беше създаден курса "Морал, общуване, комуникации" и в него много интересни неща правихме, защото се опитвахме да говорим философски за тези нефилософски неща, да им търсим названията и мястото в философията.
Паралелно с тези дейности провеждахме и различни академични форуми, събития. Един е споменати от мен Ден на виртуалната култура, после философия и виртуалност, конференция, в рамките на която студентски конкурс беше проведен, философията в виртуалния свят. Тези събития бяха част от един проект философска виртуална лаборатория, който се превърна в един фокус на всички тези занимания. Една кулминация беляза на тези занимания. И в крайна сметка, ето ги лаборантите, тук съм ги сложила. Това сме всички ние, преподаватели, докторанти, изследователи, колеги, които работехме в тези проекти. И в крайна сметка тази лаборатория, която беше названието на последния проект, започна да се случва много преди да я назовем така, но успя да изпълни успешно ролята си на работилница, както я наричаше Сотири, работилница за изковаване на философски понятия, предназначение за описание и разбиране на нови философски неизследвани явления и процеси. Ето ни тук нас на конференциите. Там сме с Ани Ангелова на Киберия, когато студентите от спецкурса бяха изработили свой проект и с него се включиха в научна конференция Киберия, за да участват в нея. И така в крайна сметка успяхме на дело да реализираме това, което и Деля се описал за философията, като изкуството да се изобретяват понятия. Понятията се нуждаят от съответни концептуални персонажи. Приятелят е подобен персонаж. И ние тук, колегите в тези проекти, в тези програми, сме точно такива приятелски персонажи. Философите като приятелски персонажи и философстващите, разбира се. И защото философията е традиция, появила се преди всички нови технологии, ще продължи да съществува и след следващите нови технологии. Тя няма заместител. Няма как ние да сме мислещи, очаквайки нещо друго да мисли вместо нас, а без етика няма как да останем хора мечтаещи, като Стив Джобс за един следобед с няколко, особено с Сократ. Това е, скъпи колеги и приятели. Благодаря ви за търпението и за вниманието. Сега, за да се затвори цикъл, остава да се случи един постмодерен дискурс. Всичко е в наши ръце. Имате думата за въпроси, коментари. Имате думата за въпроси, коментари и какво още? Рефлексия. Мария. Че не съм съгласна, че следобед с Сократ може да бъде изтъргуван. По принцип не може да бъде търгуван това. И може да там препочнем обсъждането на етиката и консервативната етика, морала и така. Да. Така че ти всичко, което го приказва с тая търговия, накрая се стича. Всъщност аз тази търговия съм я обяснила в последната глава на книгата. Там специално съм посочила тази разлика между философстването и търгуването и това, че новите технологии вкарват в нашето всекидневие този комерциален дух. Така че този комерциален дух да се превърне в мерна единица за стойност и за ценност и че може би тази носталгия за разговор по Сократ идва тъкмо от невъзможността да боравим с други мерни единици. Но действително съм разгърнала като казус това твърдение, това желание на Стив Джобс и чрез него вече съм потърсила и значението, ролята на философията, за да не чувстваме като търговия това, което имаме като точно като епитаф, защото с кризата, за която говорих в началото, се индицира и по този начин, чрез подмяна на стойностите и приравняване
на нещо, което е изконно и традиционно, с нещо, което е временно и може да се изтъргува. Това е, просто нямам възможност тук да се впускам в по-големи обяснения, но мисля, че е показателно дори обстоятелството, че Стив Джобс, апологет на технологии, се сеща за Сократ и се обръща към Сократ. Нали. Има тази насока на мисълта, че е ценно да се говори с Сократ. Че той е повече ценно от всички технологии, взети на куп. Доцент Иван Колев. Да. Значи, аз мисля, че това, което отличава разбирането за отговорност в постмодерната етика, е, че в нея, и в частност и Бауман, а пък и при Левинас го откриваме това, отговорността се свързва най-вече с чувствителност. Ние казваме чувство на отговорност, чувство на дълг, нали? Чувство на справедливост. И че всъщност се апелира към тази чувствителност, която е закърняла по ред причини и към която апелира за възвръщане постмодерната етика. Освен това, отговорността тук се схваща в един интерактивен смисъл, би го казала. Смисъл такъв, че ще цитирам Бауман, той казва, единствената нравственост, която разполагаме, това е традиционната нравственост, която има силни, но къси ръце. И в рамките на своя живот ние сме в състояние да поемем отговорност и да проявим отговорност по отношение на много малко хора, като се погрижим за тях, да си отговорен. Тук кореспондира с идеята да не оставиш без внимание, да не оставиш без грижа, включително, да не оставаш безразличен към състоянието на другия, онова, което се случва с него. И в този смисъл тук акцентът пада върху чувствителността. Не върху това, че ние преследваме някакъв резултат, който трябва да индицираме по емпиричен път със съответни измервания или да демонстрираме по някакъв начин. Тоест тази отговорност е ситуирана в това, което се случва между мен и другия като аз и ти, което е асиметрично отношение. Тук не става дума за реципрочност, тук става дума тъкмо за отношение, нали, не в смисъл на относителност, за това, че нашата чувствителност ни прави да не сме безразлични, да се интересуваме от другия. Така че няма глобални измерения това разбиране за отговорност. Има човешки. Тоест, тя е призив към нашата човечност. Ние можем да сме отговорни не само към друг човек. Можем да сме отговорни в този смисъл и към други същества, освен човешките. Въпрос от последния ред. Няма да е много лесно, защото времето напредва. Аз съм посветила наистина една глава на тази тема и всъщност това, което съм засегнала в нея, се отнася до две основни неща. Едното е известната максима за съотношението между целите и средствата, защото във връзка с нея и с това съотношение всъщност можем да коментираме политиката в плана на етиката и на морала. Другото е една популярна и според мен неточна представа за политиката днес като професия. Аз отхвърлям това разбиране и това настояване, че да си политика професия. В този съвременен смисъл, в който схващаме ние професията и професионализма, като компетенции, като качества, като дипломи, ако щете дори, смятам, че не е издържано и логически, и исторически едно подобно настояване, че е професия да се занимаваш с политика. Факта, че политическите позиции са изборни, го доказва недвусмислено. От друга страна, връзка с целите и средствата, аз в този план не приемам макиавелизма и не само него,
а не приемам и така наречената реалистична политика, идеята за неутралност по отношение на ценностите на политиката, защото смятам, че целта не може да оправдава средствата, ако те не са и адекватни. Че не можеш ти да преследваш справедливост с несправедливи средства. Не можеш да преследваш мир с немирни, с военни средства, защото насилието ражда насилие. И в този смисъл аз не съм привърженик на реалистичната, така разбирана, неутрална спрямо ценности и посветена на някаква конкретна цел политика. Повече не бих желала да се разпростирам, защото нямаме време. Подробно в книгата съм изложила тезата. Въпроси. Наистина, като че ли по един естествен начин това събитие върви към своя финал. Ще си позволя да изневеря на постмодерния дух на лекцията, като направя едно така наивно модернистично изказване, че професор Минева ни потопи в един автентично академичен дух тази вечер и с това демонстрира професорско равнище на комуникация, на изследователска компетентност, на преподавателски усет за аудитория. Благодарим на професор Минева. Благодарим на професор Минева. Сега може би тя ще ни покани на... Сега ви каня да продължим общуването в неформална обстановка в заведението при музея, което е на последния етаж. Заповядайте на по чаша вино.